Послание намерение за Христовото съзнание. Христовото съзнание е път на сътворение, път на истинско уединение, на онова душевно стълпновение, което стъпва на земята с истинско намерение. Да, силата намира се в потока, когато душата избере радостта в мъдростта, когато тялото се избави от пътя на глада, в безсънни нощи на илюзия и тъмнина. Тогава ти ще видиш онази светлина, в която духът ще прогледне в твоята душа, избрала тялото в реалността, за да свърже тук и сега силата на небето с семето в полето и да се превърнеш в онзи мост, който е здрав, като бедрена кост, който е готов да гради, дори да чувства, че няма основи, но да знае, че нишката на любовта ще те преведе през всяка врата, която пътят на живота за теб избра. Не забравяй, ще минат много лета, но ти си тук да служиш на света, на любовта, на истината в теб сега, защото в теб се ражда пролетта. С Христовото съзнание, погалващо нозе и даващо криле на твоите дарби, на твоите земни синове, да светят по света, да палят светлина, да създават чудеса за всеки герой, който ще посрещаш в твоя житейски конвой. Някои от тях ще черпят твоята мъдрост, за да видят илюзорността на своя грях, за да простят за действия в онази житейска игра, която ги държи в сянка и тъмнина, където любовта стои в окови силни, за да държи твоите сърца ти, действия лабилни. Ще се превърнеш дори за миг в своя строг пастрок, но в този миг ще чуеш своя собствен морски рок, с който ще се приземиш и нови пътеки на живота ще откроиш. И така, няма да влизам в твърде дълбоки слова, защото знам, че ти вече ме избра. Сега те оставям в ръцете на любовта, в ръцете на Милош и Деси. Те творят чудеса, споделящи мъдростта, дошла чрез тях на нашата земя. Ще ти дам една лепкава смола от сърце и душа. Тя носи есенцията на духа. Тя е онази златна жилка, която свързва цялата земя. Тя е онзи безкраен поет, който споделя силата на своя мед. Защото там, където се появява тя, се случва винаги безкрай от чудеса. А сега искам с ръка на сърце да те помоля. Погледни своите ръце, виж в тях силата на едно яйце, силата на живота, който ти ще преродиш, когато до Христовото съзнание се извисиш. Погледни напред, остави яйцето пред теб, кръстосай своите ръце и прегърни тялото ти с онази любов, с която те дарява твоят живот. Благодари на себе си, че вървиш по твоя път. Благодари за своите смели мечти. Благодари за пътят, който извървя до сега. Благодари за човека, който си сега. Благодари за възможността да вървиш в Христовото съзнание, в растеж, с и без копнеш, влизайки в период на цъфтеж. Когато избереш на сътворението да се довериш и всеки ден стъпка по стъпка ти вървиш, за да шириш своята град с дарове по своя път, защото той е многолик, може да бъде тих или яростен като свободен бик, но ти помни, че си човек
И пътят за напред ще бъде твоят лек, ако избереш да живееш в Христовия мироглед. Всеки лед ще изглежда като петел на пет. На всеки мед пчелата ще разказва приказки на земята. А ти ще сбъдваш твоите чудеса в избора на любовта, с мъдростта и истина в ръка. Ще проявиш действие тук и сега. Защото пътят е в това, в съзнанието на света, да следваш действие в уединение, дори да балансираш ново вътрешно съпротивление. Като подходиш към всеки момент с любопитство и вълнение, като едно дете, разглеждащо живота и търсещо, изпълнено с радост при всяка пакост, изпълнено с истина от момента тук и сега, без размисли и страсти за правилността, а с присъствие в любовта, която знае чудото, което проявяваш в теб сега. И тъй както Христос е в теб и ти си в Неговия път, каня те сега, живей, бъди човек, върви напред и посей чудеса. Не като тези на Моисей, а чуй душата на дълбоко за думите, пристигащи за теб от високо. Грешни пътища няма, земята за теб с цветя е послана. Не се крий под юргана, а избери да застанеш на трона, слагайки житейската корона. Като станеш господар, а не гробар, на своят най-голям дар, на живота, на твоята орисия, да надвиеш всяка илюзорна житейска немотия, да я превърнеш в благословия и от сърце и душа да благодариш на живота за онази врата, която стои пред теб сега. Това те питам аз. Дали ще влезеш? Какво ще избереш? Ти сам през следващите дни ще разбереш, като на възнесението в теб се предадеш и с живота в теб ти влезеш в годеж.